Здравейте, казвам се Дженифър Едуард и съм основател и директор на детски градини Bamboo Kids House. В днешното видео ще ви срещнем с Йоана Маринова, която е консултант по детски сън и създател на влога Мамо, спи ми се. Казвам се Йоана Маринова и съм консултант по детски сън, основател съм на Мамо, спи ми се. Разбира се, че е важно децата да спят на обяд, докато са малки и да си лягат вечер рано, но има деца, които просто нямат нужда да спят на обяд или ако изобщо заспиват на обяд, спят за много кратко време, не повече от час. – 80 до 90% от малките деца имат нужда да спят до към 5 годишна възраст, като колкото по-големи стават децата, толкова по-малко спят на обяд и продължителността на обедния сън намалява. Ако едно дете на 2 години спи около 2 часа на обяд, то едно дете на 4-5 години може би ще спи не повече от 1 час на обяд. Когато едно дете няма нужда от обеден сън, все пак той има нужда от почивка по време на този обеден сън. Затова децата, които не спят на обяд, ги слагаме в леглото да полежат, за да си починат. Тази почивка в леглото обикновено я правим, като даваме на детето някакви книжки да си разглежда и да си чете, или му даваме някаква игра, която да бъде по-кротка и може да я играе в леглото. По този начин детето си взима своята почивка за деня и не се превъзбужда, защото ако то няма почивка в леглото, със сигурност ще се превъзбуди до вечерта. Процесът по отпадане на обедния сън при малките деца е продължителен. Може да трае от няколко месеца до 1 година. Обикновено това изглежда последният начин. За детето с времето става все по-трудно да заспива на обяд и заспиването, ако преди е било много бързо, за 5 минути, то с времето става продължително и отстрани изглежда сякаш детето много трудно заспива. Това е един от сигналите, които децата показват, че им е време вече да не спят на обяд и че могат просто да полежат, да си починат за около час, час и половина и без проблем да издържат до вечерта. Децата, които спят в градината, в къщи не спят, или обратното, има и другия сценарий, в къщи децата спят, но в градината не могат да заспиват. При тях има големи разлики в ежедневието, т.е. начинът по който се изморяват или не се изморяват. Като например в градината, ако те изобщо не излизат навън, децата може въобще да не се изморяват и да нямат нужда да лягат и да спят на обяд. А когато са си вкъщи, да излизат много навън, да прекарват по 2 часа сутрин и 2 часа след обяд навън, съответно те изразходват енергията си и имат нужда да заспят на обяд. Това обикновено води до тези разлики в къщи и в градината. Възрастта, в която обедният сън отпада при малките деца, е между 3 и 5 години. Само че някои деца са изключени от това правило. Това са децата, които са малко спящи, децата, които винаги са спали много по-малко от връстниците си. Именно тези деца са готови да спрат обедния сън още след навършване на 2 години. Знам, че за някои родители това е много шокиращо, но на пръв поглед не е притеснително, особено ако детето без проблем издържа до заспиването си за вечерен сън, не се превъзбужда и наистина не може да заспи на обяд, или ако изобщо заспива много трудно и спи за много кратко. Това е причината, поради която не е притеснително това, че детето не спи на обяд. Когато едно дете не спи на обяд, следва то да си легне по-рано вечерта, за да може все пак да се наспи. И вместо обеден сън, то прави просто една почивка в леглото, която трае около час до час и половина. Почивката в леглото е просто за да може детето да възстанови малко енергия, макар то да не спи. Когато едно дете не е спало през деня в детската градина, според мен е задължително тази информация да бъде предадена от учителите към родителите, за да могат родителите да реагират в този конкретен ден и да сложат детето си по-рано да заспива за вечерен сън. Например, ако детето по принцип спи 2 часа на обяд, но днес то не е спало
И ако по принцип, когато спи 2 часа на обяд, си ляга към 9 вечерта, следва в деня, в който то не е спал на обяд, да легне около час и половина до 2 часа по-рано за вечерен сън, което наистина е много по-рано. И за да се случи това, просто родителите трябва да могат да се организират с вечерята, с вечерната рутина и с всичко, което правят къщи след градината, разбира се, за да могат да отреагират и да сложат детето по-рано за вечерен сън. В противен случай, ако те не го сложат по-рано за вечерен сън, детето може да се превъзбуди, да се преумори, да заспи много трудно, да има нощни терори и на следващия ден дори да стане още по-рано и да бъде недоспало и кисело. Затова в тези моменти просто е важно информацията да се предава от детската градина към родителите и родителите да не се притесняват. Такива неща се случват постоянно. Винаги ще има моменти, в които децата поради една или друга причина няма да си взели съня на обяд. И в тези моменти единственото, което трябва родителите да направят, е да сложат детето по-рано за вечерен сън и всичко ще бъде наред. Когато детето започва ясла или детска градина, задачата на родителя е да подготви детето за режимът в яслата или детската градина. Тази подготовка включва подготовка за режима на сън, подготовка за режима на хранене и подготовка за това как заспива детето и дали то може да заспива в свое собствено легло. За да бъде по-лесна адаптацията на детето в детската градина, е важно родителите да подготвят навиците за сън на детето да бъдат такива, каквито са в детската градина на повечето деца. А именно, режимът за сън трябва да се приближава максимално до режимът за сън в ясла и детска градина. А именно, детето да става сутрин рано, около 7 часа, да заспива на обяд не по-рано от 12 часа, най-късно в 1, да се събужда до 3 след обяд и съответно вечер да си ляга рано в диапазон между 8 и 9 часа. Колкото по-голямо е детето, толкова по-кратък е обедния сън, т.е. при по-големите деца, които са на 3-4-5 години, обедния сън може да започва и чак към 1,5 и това не е проблем. Но е важно да няма големи разлики с сутрешното събуждане, защото съм срещала много пъти родители, които оставят децата да спят сутрин до 9 часа сутринта и след това да започват директно адаптация в ясла или детска градина. И разбира се, тогава адаптацията е много трудна, защото децата не могат да станат сутрин за градина, на обяд не могат да заспиват с другите деца и това нарушава ритъма на самото дете и прави адаптацията му много по-трудна. Също е много важно едно дете, което ще започва ясла или детска градина, да може да заспива в собственото си легло. Когато децата тръгват на ясла и на градина, там учителите нямат възможност да приспиват всяко едно дете по-отделно, на ръце или гушнато, или с мляко. Затова е важно родителите да направят тази подготовка вкъщи. Тоест, ако детето ви в момента заспива с мляко, с кърмене, на ръце, гушнато или лежите до него, следва да преминете плавно към това детето да бъде приучено да заспива в собственото си легло, за да може за него сънят в детската градина да бъде много по-лесен и разбира се, то да се адаптира бързо и лесно, защото най-големите тревоги на родителите, свързани с адаптацията, са именно за това ще заспи ли детето на обяд. И разбира се, ако то може да заспи в собственото си легло, вкъщи много по-лесно ще се научи да го прави и в градината при другите деца. Много родители се притесняват, че когато децата им вкъщи спят в кошара, а в градината трябва да спят на отворено легло или на матраче на пода, това ще бъде твърде голяма промяна за детето и то няма да може да заспи, или че вкъщи ще отказва да спи в кошарата, или че нещо друго лошо ще се случи. Но в действителност на практика няма никакви притеснения за навиците за съня на детето. Детето ще заспи без проблем в градината, дори на по-различно легло, стига то да може да заспи вкъщи в собственото си легло. За детето няма да се появи объркването, че вкъщи спи в кошара, пък че в градината трябва да спи в отворено легло. Напротив, децата разбират разликата в обстановката, т.е. че в градината обстановката е различна, че в градината всички деца спят на отворени легла или на матрачета на пода и същевременно детето разбира, че вкъщи ситуацията е съвсем различна. Подобно сравнение мога да направя и с това, когато пътуваме с децата си и сме на хотел и там, разбира се, детето спи на друго легло, или когато детето ходи на гости при баба и при дядо, ако там няма кошара, то там също ще спи на друго легло. Така че в това отношение за децата няма никакъв проблем. Те свикват наистина много бързо, за няколко дни до седмица. Благодаря ви, че изгледахте това видео до край. Ако то е било интересно за вас, се абонирайте за нашия YouTube канал, в който ще ви представяме още интересни разговори с специалисти по детско развитие.